Коста е хора, аз съм радо от супер клас и сега ще играем Clash of Clans. Да видим. Сега това сме построили. Сам това не знам за какво е. Ти доста еликсир искаш. С това ще видим на другото. Тук сме малко по-неразвити. Да почнем на така. Имаме 8 giant барбериана. Ще нападем тук. Има още. Има двоен. Добре, първа игра. О, то си мъртва. Опа, малко претоварихме еликсира. Колектор. 4, 3, 2, 1. Да почваме играта. Този път ще се постарая. Така. Конан. Няма камъни. Абе, как не виждаме? Нападнете Конана! Не са по-старах. Извинете, хора. Еса. Сега тук вече се идоточа. Казвам. Еликсир колектора. Не, 4. Добре, ще направим. Не смисъл. Добре. Ще направим тук е. Така. Аз видим толкова, не? Хайде, напали. Добре. Yes. Ко? Забравих. Хора, ще гледате как съм се справя. Така, кой иска и друго да... ето тук. А колко пара беше ти неща? Бая. Ще станам бая. Добре, видях, че тук има нещо за това. И се отведе тук. Да. Какво? Това е трябва да се вдигна толкова до 7 левел да го пушам. Мисля да се подраснам още една помпечка. Къде да сложа тази помпечка? Чакай се.
печка. Не. Няма достатъчно към печка, затова ще сложим нещо. Ето теб. Печка. Едно джем. Мотор. Мотор. Добре. Имаме си арчерско. Какво искаш? Не. Много така. Да, доста сила. И те дота изпомпам. Добре, запомням, че си готов. Аз трябва да се изгразвачу. О, готови ли сте? О, супер. Шопче. Така. Добре, тук нямаме нищо. Така, тук пак нямаме нищо. Тук пак нямаме нищо. Тук имам това. За пари. Ай, ще го поставя. Да почнем. Го! Добре. Тук има двоен. Тук арчер кота. Така. Добре. Добре, почти направим. Оле. Аре де. Господи ми мина. Лошо. Махнаме коте. До тук мисля да този клип хора, благодаря, че гледахте и очаквайте още клипове. Clash of Clans, Boom Beach и така. И чао!